Здравейте от Зоначкана! Днес ще разгледаме една тема, която е малко по-различна. Тя е хармонизиране на емоционалния ни свят или работа и активация на петте вътрешни органа, които се разглеждат от китайската медицина и традиция. Практиката е много лесна. Ще използваме нашите ръце. В китайската традиция една малка скобка. Имаме 5 органа, 5 влияния и 5 емоции, които определят нашия вътрешен физически и емоционален свят. С прости движения и използване на внимание можем да влияем благотворно на нашето общо състояние. Как изглежда практиката? Първо ще направим няколко кръга на корема, защото според китайската традиция там се намира нашия център и респективно нашия волеви енергиен съд, едно от хранилищата, както го наричат, долното море на енергия. След това ще направим няколко навиване на гръбначен стълб, за да раздвижим кръвта и след това ще започнем с хармонизацията по органите. Започваме. Първо потриваме хубаво ръцете, за да ги затоплим, защото по този начин по-лесно ще ги усещаме в процеса на работа. А идеята е нашето внимание да усети съответната зона, защото когато ние имаме фокус насочен някъде, натам се подобрява и нервния поток и самото кръвоснабдяване. Така, потриваме. Друго важно нещо е ръцете да бъдат езика да бъде на нивото на ръцето в най-върховата му част. Намираме го с език, като прокарваме езика по горното непце и там, където е най-вдлъбното, го поставяме. Целта на това действие е да хармонизираме ляво и дясно полукълбо. Така, започваме. Потриваме ръцете, слагаме ги на корема и правим 10 кръга в едната посока. По часовниковата стрелка 10 кръга. Бавно, внимателно, не бързаме за никъде. Целта е да си усетим долната част на корема и да се опитаме да придадем топлинката от дланите ни към тялото. Това ни е главната идея. Корем отпуснат, дишането през носа нормално, естествено. 10 в едната посока, 10 в другата. Задържаме, опитваме се да усетим дланите, как предават топлината навътре, към корема. Като сме направили 10 кръга по посока и 10 наобратно, сега навиваме гръбначен стълб. Дишаме дълбоко, издишаме, навиваме. Издишаме дълбоко, издишаме. Развиваме. Още веднъж. Правим го 3 пъти. Дишаме дълбоко. Издишаме. Навиваме. Още веднъж. При навиване и при развиване се опитваме да усетиме всички сегменти от гръбначния ни стълб. Може да го направим много бавно, може да го направим и малко по-бързо, в зависимост от това какво време разполагаме и как се чувстваме в момента. Това разпъване на гръбначен стълб издърпва цялата нервна система и подобрява работата на нервните окончания.
Сега започваме с черен дроб. Той се намира под дясното ребро. И започваме много бавно да потриваме. Много бавно, много нежно. Опитваме се, това е от огромно значение, да се опитаме да предадем топлината на длънта навътре. Може да направим 20 на кръга. Задържаме. Опитваме се да усетим топлинката, която се предава навътре. През цялото време гърба е изправен, бърдичката прибрана. Чувстваме тежестта на тялото равномерно. Стремим се да не сме наляво, да не сме надясно. Центрирани. Чувстваме длънта, чувстваме топлината. Опитваме се тази топлина да се предаде навътре. Сърце. Потриваме между гърдите и малко вляво. Опитваме се отново да предадем топлината на дланите навътре. Може да го правим на бройка, да си определим определена бройка навивания, потривания. Може и да го правим, докато не се усети топлинката да преминава навътре в тялото. Задържаме. Можем да задържим 30 секунди, може да задържим 3 минути. Това зависи от нас. Далак. Той се намира под ребрата вляво, малко навътре. Бавно, внимателно. Потриваме. Чувстваме топлината в дланите. Чувстваме и мястото. Задържаме. Чувстваме дланите, чувстваме мястото. Без дробове. Покриваме. Задържаме. Чувстваме топлината на дланите да отива до белите дробове. И бъбреци. Тях може да ги потъркаме малко по-дълго, тъй като в принцип бъбреците обичат топличко. И както каза, главната цел е да загреем чрез нашите длани тялото ни. Задържаме. Опитваме се да усетим дланите, опитваме се да усетим дланите ни как затоплят кръста в областта на бъбреците. След това, след бъбреците може да минем
черен дроб, сърце, бял дроб, дълак. Дълак, бял дроб, бъбреци отново. Или всичките органи да ги повторим, потретим. Практиката може да продължи 5-10 минути, може да продължи и 30 минути. Като завършим всичките органи преди да приключим, слагаме ръцете на корема и правим 10, 15, 20, може и повече, потривания на корема по посока на часовниковата стрелка, обратно и навивания на гръбначен стълб. Три в началото навивания, 3 в края. Това е много бърза, много лесна и достъпна практика, която всеки човек може да си прави късно вечер, преди лягане, за хармонизиране на процесите в тялото, ще подобри съня, ще подобри себеусещането и колкото по-дълго време я правите, толкова повече ще усещате ползите от нея самата. Благодаря ви. За още съвети и препоръки може да ни последвате в Instagram, YouTube и Facebook страницата на Зона Чакана. До скоро!